Топ 6 стадиони, които ще отворят врати през 2026 година. Първи е Майами Фридъм парк в САЩ, домът на Интер Майами. С капацитет от 25 000 места и цена от 300 милиона евро, стадиона се отличава с иновативен хибриден терен и уникален покрив, който ще пази феновете от дъжда. Комплексът включва хотел, офисни и търговски площи, 9 футболни терена и огромен обществен парк. Очаква се откриването да е през април 2026. Следва националният стадион на Сърбия в Сурчин. С капацитет от над 52 000 седящи места, той ще бъде наричан първият градински стадион в света. Зелените фасади и озеленените нива го правят уникален в Европа. Строителството му струва около 400 милиона евро, а официалното откриване е планирано за декември през тази година. В Азия се издига Бишкек арена в Киргизстан. С капацитет от 51 000 места и цена от 51 милиона евро, архитектурата му е вдъхновена от традиционните юрти. Това ще бъде най-голямото спортно съоръжение в Централна Азия, носещо името Арена Свобода. Откриването му е през август 2026. В Саудитска Арабия се строи стадион Арамков в Дамам. 46 000 места и впечатляваща цена от 850 милиона евро. Дизайнът му напомня за водовъртежите в Персийския залив. Покривът и фасадата осигуряват естествена вентилация и ограничават праха. Този стадион ще бъде домакин на Купата на Азия през 2027 и Световното през 2034. В Турция, в столицата Анкара, се издига стадион Анкара с капацитет от 51 000 места и цена от 225 милиона евро. Той ще има впечатляващ остъклен купол, подкрепен от огромна аркова конструкция. Комплексът включва музей, конферентни зали и тренировъчни съоръжения. Откриването е планирано за лятото на 2026, като стадионът е вероятен домакин на мачове от Евро 2032. И накрая е време за България. Стадион Българска армия в София, новия дом на ЦСКА, с капацитет от 18 502 места и цена около 45 милиона евро, стадионът е оборудван с подгряване на терена, напоителна система и дренаж. Предвидени са 6 кафетерии, зелени площи от 40 декара и над 300 нови дръвчета. Откриването ще бъде през юни 2026, а вероятен съперник в откриването на ЦСКА ще бъде италианският Гранд Милан. Ако видеото ви е харесало и искате да ни подкрепите, може да се абонирате за нашия YouTube канал, както и да ни последвате във Facebook, Instagram или TikTok.